When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I keep you safe. Последните няколко години безжичните слушалки се наложиха като абсолютен нов формат на пазара и вече виждаме второ поколение на някои от моделите. Това означава, че получаваме повече функции на по-добра цена и точно това ще намерим в новите Samsung Galaxy Buds 2, които ще разгледаме днес. А сега нека да видим и какво получавате в кутията на Galaxy Buds 2. Както може да забележите, имаме, разбира се, книжка с опътвания, които никой реално не чете. Имаме и USB-C кабел, което означава, че може да го ползвате с другите си Galaxy устройства. Тук имаме и кейсът със самите слушалки, който е бял, доста по-малък от предишните модели и поне на мен ми харесва доста. Кейсът винаги е бял, но в зависимост какъв цвят слушалки сте избрали, вътрешността му е направена в същия цвят. Ето тук си самите слушалки, доста по-малки от предишния модел и поне според мен изглеждат доста елегантни и дори леко футуристични. Първото нещо, което ни прави впечатление в новите Buds е колко са по-малки в сравнение с предишния модел. Не само кейс е станал по-малък и удобен, а и самите слушалки вече са най-малките на пазара, като всяка от тях тежи само 5 грама. Това означава, че са по-удобни за носене и ви тежат по-малко, когато си ги слагате. Също така, като цял продукт е станал минималистичен, което определено го прави по-удобен за слагане и по-удобен в ушите ви. А сега нека тестваме дали тези слушалки ще ви падат от ушите, докато се движите. И сега ще направя един не много научен тест, като ще тичам пред Народния театър и ще видя дали ще ми стоят в ушите. Добре, в крайна сметка не ми паднаха от ушите, макар и да не са най-добре залепените за тях. И често казвам, ако си търсите слушалки, с които смятате да тичате или да ходите на фитнес, е по-добре да си изберете някой модел, който ви се захваща за цялото ухо. Но когато става въпрос за безжични слушалки, батерията винаги е едно от най-големите притеснения на някои от евентуалните купувачи. Затова е хубаво да знаете, че тези слушалки имат до 5 часа батерия с включен Active Noise Cancellation и цели 8 часа без такъв. Но това няма нищо общо с батерията на кейса, която е до 15 часа, което означава, че когато ви падне батерията, винаги може да ги метнете в кейса за 10-20 минутки и да заредите много батерия отново. Общо взето, зареждането на тези слушалки почти няма да представлява проблем, като благодарение на новата батерия, те издържат много повече от последната генерация и определено са между лидерите на пазара. А сега ще ви покажа как се свързва Samsung устройство с Galaxy Buds 2. Трябва да си свалите апът Galaxy Wearable и да го отворите. След това взимаме слушалките и ги отваряме в близост до телефона. Телефона ги открива за секунди и единственото нещо, което трябва да направите, е да натиснете Connect. Тук ви излиза колко батерия има и те са свързани вече с вашия телефон. Този процес става за секунди и няма абсолютно никакво търсене или мислене и прави свързването на тези слушалки с устройство на Samsung изключително удобно. Разбира се, може да ги свържете и с устройства, които не са Samsung, като този ап се предлага за всички Android устройства и дори може да ги свързате с някой iPhone, ако искате да сте такъв бунтар. И друго интересно нещо е, че телефона сам ви дава възможност да тествате колко добре слушалките влизат в ушите ви. Правим този Earbud Fit тест, слагам ги в двете си уши и давам старт. И в момента телефона проверява колко добре те ми пасат в ушите. Както може да видите, лявата ми стои добре, но дясната не, което означава, че трябва да я размърдам напред-назад и да опитам пак. И ето сега и двете слушалки са ми добре сложени, така че без значение колко сложно ви се струва, може да ги сложите перфектно в ушите ви. А сега нека да стигнем и до най-важната част при тези слушалки, а именно как звучат. Все пак имайте предвид, че тези Galaxy Buds 2 са в средния клас на бежичните слушалки и няма как да звучат като най-скъпите такива, но все пак нека ги чуем. Отново слагат се изключително лесно, веднага реагират, че са сложени и сега ще пуснем нещо с повече бас. Running,
Реално звучат доста добре за слушалки от този клас, определено баса е силната им страна, от към сила на самия звук също съм доволен и поне според мен звучат абсолютно адекватно за слушалки от този клас. Да, може би има какво да се желая от към чистота на самия звук, но освен ако не сте заклет аудиофил, поне за мен за 99% от хората, които си купуват такива слушалки, тези Galaxy Buds 2 ще звучат много-много добре. А и също все пак да имаме предвид, че ако слушате музика с повече бас, като хип-хоп или електронна, те са точно профилирани за това и определено ще се впишат много добре във вашия музикален вкус. А сега нека тестваме и едно от най-важните и най-популярни функции на тези слушалки, а именно Active Noise Cancellation. Това означава, че слушалките има микрофони, които предават какво се случва отвън навътре и отвътре навън, в зависимост дали искате да чувате тези около вас или не искате. В момента съм нов, сега пускам Active Noise Cancelling, сега някой ще ми каже нещо. Здрасти, какво става? И почти не се чува. Сега слагам на Ambient Sound. Здрасти, какво става? И в момента чувам как от микрофоните ми говорят. Да, не е перфектно и на някои други модели звучи малко по-добре, но е напълно адекватно, когато се разхождате и някой ви заговори, например, да може да чуете какво се случва около вас, като в същото време няма нужда да си сваляте слушалките. Също както всички други безжични слушалки, и тук има различни настройки какво да правят, когато ги докоснете. С едно докосване може имате една настройка, с две друга и дори с три. Това е удобно, защото може да ги направите според вашите предпочитания, да сменяте песни, например, но може и да правите някои по-интересни неща, като да отваряте Spotify, да приемате и затваряте обаждания и общо взето почти всичко, което могат да правят едни слушалки. Това е удобно, но от друга страна един проблем, който го имаше и при първите Galaxy Buds е, че тези докосвания са изключително сензитивни и, например, когато си ги оправяте в ушите, вие без да искате, ще активирате някои от функциите. И ако се чудите откъде може да закупите тези Samsung Galaxy Buds 2, най-доброто място е онлайн магазинът на A1. Тук може да видите различните цветове, в които се предлагат, и също така е важно да знаете, че те се предлагат и с тарифен план от A1 и ги получавате с безплатна доставка до всяка точка на страната. Крайна сметка, тези Galaxy Buds 2 са изключително добър продукт в средата на пазара на безжичните слушалки. Предлагат повече от качествен звук с много бас, който макар и да не е на най-високо ниво, е абсолютно достатъчен за почти всички потребители. А в същото време са изключително малки и леки, което ги прави удобни за носене, имат страхотна форма и са пълни с много функции, които правят използването им по-полезно и по-лесно. А и да не забравяме за Active Noise Cancellation, който доскоро беше екстра само при най-скъпите безжични слушалки, който прави тези Samsung Galaxy Buds изключително добър продукт за всеки, който търси такива.